И сега отчареният Общински съвет Благоевград към анализа. Правим го с Яница Петкова от Галъп. Очакваме и Петко Петков от Спектър, които са в задръстване. Всъщност и вие бяхте в задръстване, защото задръстването е сериозният проблем на София, който дано новата власт реши. Отправяме апел. Отправяме апел към новия кмет, господин Терзиев, да реши проблема с задръстванията в София. А дали Васил Терзиев ще остане кмет на София, предвид щаба на БСП, Ваня Григорова, които броят сега усилено бюлетини и ще искат, може би, касиране на вота? След като ЦИК излезе с официално решение, докато няма някакво регистрирано обжалване и съответно решение по това обжалване, Терзиев си е кмет. И той ще влезе в длъжност и ще изпълнява тези функции на изпълнителната власт на местно равнище, ще работи с новия общински съвет, така че с пълно право можем да споменем за задръстването на Симеоновско шосе. Иначе, що се отнася до вече изказаното желание от екипа на Ваня Григорова и от самата Ваня Григорова за обжалване на резултата от изборите. Имахме такъв казус вече с резултатите в София 2019 година, когато Майя Манолова беше в почти същата ситуация, само че разликата беше доста по-голяма. Ако сега е наистина около 4-5 хиляди гласа, тогава и при по-висока активност имаше и по-висока разлика, около 20 хиляди гласа. И доколкото помня, съдът установи, че в около 9000 бюлетини има възможност да се спори дали наистина са по някакъв начин ефективни или са за нея. И това не е разлика, която е достатъчна, за да промени резултатът от изборите. Но тук разликата 4-5 хиляди гласа е по-малка на фона на ниската избирателна активност и са по-решаващи. Много ниска разлика, да. Което, независимо какво е решението, да, наистина ще има обжалване. Може би процедурата е сравнително продължителна. Може би след 1-2-3 месеца ще имаме някаква яснота какво е решението на съда. Каквато и да е ситуацията, каквото и решение да се вземе, при тая малка разлика съмнение винаги ще остане. Още повече са гласували толкова малко хора. Можеше и един глас да е. Представете си да не беше 4000, да беше един глас. Присъединяваме към разговора и господин Петков, който успя да стигне все пак до нашето студио. Здравейте. Здравейте на вас. Голямо ли е задръстването навън? Да, трудно. Отправихме вече призив с госпожа Петкова към новия кмет да реши този проблем на София. Решим ли е? Този проблем е решим и да се надяваме, че накрая ще бъде решен, защото българските политици, като че ли само говорят и обещават, и след като бъдат избрани, някак си забравят своите обещания, да се надяваме, че след тези избори защото повече от обещанията си да изпълняват. Говорим си за касирането на изборите, които БСП по всяка вероятно ще поискат и официално. Какви са шансовете да се озовем с нов кмет в София? Ние така или иначе ще озовем с нов кмет, но няма да се озовем със сигурност с нов кмет. Това по-скоро е симптом като на загубилия. Ако си спомняте и на предишните избори за местна власт в София, тогавашният опонент Майя Манолова също искаше касиране на изборите. Това обикновено не води до нищо друго, освен това, че задържа фокуса и разговора върху опонента, който е загубил. По-скоро това е политически ход, но мисля, че не е добър като симптом, защото когато си загубил, трябва да си направиш определените изводи и да продължиш напред. А тук пак влизаме в така негативните нотки на кампания. Така ли иначе, след местните избори, ГЕРБ, ДПС и БСП са водещите сили, които така оцветиха картата на България. Не се случи като че ли този метеж, който ППДБ очакваха и който даже и вие анализаторите прогнозирахте. Защо? Абсолютно не се случи, макар че наистина има лека промяна в цветовете на картата. Това напълно изменение, което се очакваше преди година, година и половина, две. Всъщност какво се случи? Това са ефектите първо на сглобката, която със сигурност оказва ефекти върху нагласите дори на местно ниво. Второ, самите избори за местна власт са доста по-различни от гледна точка на връзка между избирател и съответният кандидат. Дали за общински съвет, дали за кмет. Че промяна имаше. Дори и там, където спечелиха същите партии, които са управлявали досега, смениха се лица. И това показва някакво желание за обновяване, за промяна по принцип.
на гражданите. Може би умора от стари рица, може би някакво желание за проветряване на кметското място, независимо дали от същата партия или не, защото има места, на които си е бил на ГЕРБ, пак е на ГЕРБ. Да, бил на ДПС, такъв пак пример. Е на ДПС. Да, точно така, но ново лице. И все пак ГЕРБ загуби София, загуби Варна, загуби Благоевград, много ключови места. Да, наистина сте права, много ключови места, които до този момент се смятаха като бастиони, едва ли не на тази водеща политическа партия, бяха загубени. И това за сетен път показва, че местната власт се променя и тя не е такава статична, както много от нашите колеги се опитаха да прогнозират, че едва ли не всичко ще си бъде същото, няма да има никаква промяна. Промяната винаги настъпва по-малко на единични места и след това се разгръща евентуално, ако имат потенциал спечелилите нови кметове. Но виждате пропукването. Има пропукване, но това пропукване не е само пропукване заради безсилието на партиите. Това е по-скоро и българският избирател много се промени през последните години. Особено след COVID-пандемията, българският избирател е много по-взискателен, търси много повече решения за себе си, за мястото, където живее, докато... Това ли не излиза да гласува, защото е взискателен? Да, като че ли кандидатите за местна власт, пропастта между тях и българския избирател се задълбочава и затова и те ги наказват. И реално... Утре е сряда, да. Утре очакваме и ГЕРБ да реши дали да остане в управлението или не. Какво очаквате вие да се случи след сряда? Според мен, последните няколко седмици бяха доста показателни за един нов облик като член на партия ГЕРБ, демонстриран от нейния лидер, който показва първо, от една страна това беше реакция към това, което се случи специално в София от страна на лидера Бойко Борисов. А от друга страна, те чакаха много ясно да видят какъв ще е резултата. Не избирате дали ще има такова силно пропукване, силна промяна на властта на местно ниво, може би за да преценят как да действат от тук нататък. Струва ми се, че няма да има рязко решение за промяна на текущото управление. Но това, което ще бъде взето като решение, ще бъде отправено като послание, ще, може би, ще е отговор на въпроса ми какво ще стане след изтичането на 9 месеца, които ние си чакаме, така или иначе. Иначе сега, в момента, в средата на ноември месец, да се вземе решение от утре правителство, няма ми се струва невъзможно. Ще бъде ли затвърдено националното управление? По-скоро ще продължи по стария ред, по който свикнахме да го гледаме. Този Национален съвет на политическа партия ГЕРБ по-скоро ще има така символен оттенък да покаже. Членовете на ГЕРБ ще се опитат да покажат на своя лидер, че не харесват управлението с ППДБ и подкрепеното от ДПС. И по-скоро ще има символичен акт. Аз мисля, че не коалицията ще се опита да гласува бюджет, защото това наистина е много важно и това е държавническо решение и може би в ранната пролет, ако ще има промяна на конфигурацията, независимо в каква насока ще се случи. По-скоро сега мисля, че водещите партии ще се фокусират върху бюджета и ще отшумят тези емоции, които са нормални. Нали, предизборното говорене, виждате, всяка партия поединично се опитваше да се бори за спечелването на места власт, така че този контраст, който виждахме преди местните избори след това, мисля, че по-скоро ще отшуми. Благодаря и на двама ви за този анализ, а ние продължаваме с новини.